Сега някои правят окачване, други мотори. Ние на Toyota Zora не е емблемите са възпочвани. Предложението ми е следното. Още от тук тръгваме по черно, защото сравнително прав пътя. Надявам се, че като държим едно хубаво темпо, познатния, вече ми окарали 3-4 пъти, няма да загубим повече време отколкото по асфалта. Караме посока село Леново и от село Леново лекичко правим една чупка в ляво, село Искра и се качваме в източната част на Родопите. Пресичаме в посока Хасковски минерални бани. Те си имат там едно местно Сърница. От Сърница караме язовир Тракиец и от язовир Тракиец може да си представите един азимут, караме към Мезек, малко преди Свиленград. И оттам вече пресичаме внимателно през града Свиленград, защото няма много опции там да се прекъсват магистрали, лодки и така нататък. Ще използваме официалните пътища, пресичаме и след Свиленград пак излизаме по черно и тръгваме посока село Лесово, като там имаме няколко сценария. Единият от пътищата, които сме си заложили в трака, преминава много близо до единия клон, там в самата граница прави една чупка и ще преценим на място дали да го заобиколим, ще видим ако има забранени участъци или нещо. Ако не, ще караме, защото пътищата са утвърдени, не са някакви... Не караме по браздата, ами се караме по хубави горски пътища и така. Значи никога не съм съмнявал, че Лесов ще ни заведе до село Лесово. Това е едното. Второто е, пак да ви кажа, никой да не фаща кръстовище без да види, че задния го вижда. Като спрете да изчакате някой, не се безпокойте, че първият е отпрашен. Ако не го настигнеш до следващото кръстовище, той ще изчака. Айде! Преди 10 на години го направихме отново в тази посока, само че по други пътища карахме буквалния смисъл Пловдив Приморско по азимут. Бяхме се начертали маршрут, който е по възможно най-правата линия. Спахме в най-високата точка, която е възможна в Сакар планина. Пристигнахме по тъмно, разпънахме набързо, започнахме веселата част и докато си хапвахме салатката с по едно питиенце, един от колегите го хапа стършил, оказа се, че е алергичен и въпреки, че взехме мерки, морбазони и така нататък, положението доста тежко започна да става при него и посред нощ започнахме през 112 да търсим бърза помощ, да търсим болници. Оказа се, че най-близкият дежурен кабинет е в Тополовград и посред нощ отварихме на джиповете и го закарахме в Тополовград в спешния център. Доста голяма борба падна. Докторите в продължение на няколко часа на системи, на вливки. Голям шок беше за всички. За наша радост успяха да го стабилизират и успяхме да си продължим разходката. Винаги трябва да си имаме едно, но природата не забравя да ни пускаеш кой е велик. Тук сме на 400 издима. В принцип, когато е много, обаче е по-малко от 100, турците са му казвали там, то си има някакво име като 40 на турски. И един вид, че са много, но под 100. Oh yeah!
тук спряхме да си направим една хубава почивка. Имахме днеска, макар и не много километри, все пак имаше емоции. Както се казва, от всичко по малко. Малко по полетата, малко крълчица, малко прахоляк по сухите ниви. И като цяло изненадани бяхме от едно-две непредвидени неща. В случая един от джиповете му се спукна мъркуча в хидравликата и се наложи да го изкараме до асфалта и да го пуснем с една платформа да се прибира. След това пък гранична полиция много държаха да напишат в регистрите и там карахме сигурно един час чак. Но в крайна сметка тръгнали сме да се забавляваме, гледаме само положително на нещата и продължаваме напред. Тръгнали сме на мини експедиция от Пловдив, от родния ни град, към Приморско, където днес започва националния офроуд събор. Любимо наше събитие, провежда се вече 10 години на горичката до плаж Перла, едно много вълшебно място и съответно ние нямаме пропуск. Пловдивски офроуд клуб ни е любимо събитие. Последните няколко години сме така много дейни в помагането за организацията на събитието и с едно огромно удоволствие бързаме да отидем да се забавляваме с колегите от цялата страна. Няма прах. Усещам, че съм с очилата, дигам ги, след малко ми блесва от среща и след малко вече зимяне. Преди месец и половина започнахме с община Болярово дарителска кампания, тъй като това не е паметник на културата и няма как да ремонтираме по проект.